Здравейте, приятели! Днеска съм по тук едни други задачи имам и нямам време да го карам колелото, обаче ще направим едно кратко клипче за велоалеята у град Кюстендил. Почва от Колуша. Че видите и надоле тук хората си одат по нея колела. Се карат, ама... А до нея има успоредна пешеходна. На мене лично това не ми е проблем. Както знаете, се съм по пущиняците. Веско, здраве! И... ползвам я зимата, кога е мъгливо такова, има ламби, примерно след работа. Направим няколко тигела от един край до другия. А и времето нещо се е сконтило, се вали. Дай, Айде! Айде, приятно! Мерси! Мерси! Са принципно е надесно, ама тук има една отсечка е горе до мосто. И че минем и по нея. Това колело не съм го карал от нова година. С това байк сега с това съм като отвръзан. Фърчи. Днеска е 24-ти почивен ден. И от тук са до квартал Изток. Сваля ми се камерата. Нагласил съм я за байко и за грабел, ама за това колело
съм по-наведен. И ъгъл остава по-друг. А иначе тук пресичане такива работи, това е гръбна работа. Най-убаво. Най-убаво сопри, като няма коли мини, сигурна работа. Аз съм на този принцип тук вече. И изобщо не им се репежим кой с предимство, кой. Они колас ударат, а мене няма да ме. Тук налисам с такива специални обувки. Откопчвам, закопчвам, откопчвам, закопчвам. Те до тука съм тръгнал после. Са ме пратили. До АЦ. А иначе те го това успоредното другото, къде е за пешеходци, обаче никой не го ползва. А вечер пасите вървят от тук, защо ламбите са обърнани на тази страна. Все едно всеки си оди под ламбите. Въпреки, че светът е и натам, ама откъде я знам, така си мислим, че е за това. Пощива там човек.
Може и да е някакво удобство, откъде я знам, ама според мен е напълно безмислено. Ехо! У такъв смисъл, аз се, нали, си карам по улицата от края. Като истински българин, нали знаете, никога няма минемо, тук че минем те там. Ева. От поредицата кратки видеоклипове по улиците на Кюстендил ли беше, не знам, има там няколко такива, не няколко, не са доста. Това, че е всичко за този клип, приятели. До следващия път.